Изборът на прозорци е важно решение при обновяването на сградите. Лошото състояние на прозорците в домът ни е ключов фактор за нежелани загуби на топлина, за влошен комфорт, за образуване на конденс и мухъл. Основните функции на остъкляването са създаване на физическа бариера и пропускане на светлина и топлина от външната към вътрешната част. Като физическа бариера, остъкляването допринася и за топлинните характеристики на прозореца, като колкото по-добре изолира вътрешността от външната страна, толкова по-малко енергия необходима за поддържане на комфортна температура в сградата. Топлинните характеристики се представят посредством устойността, или с други думи, топлинната пропускливост на материалите. Колкото по-ниска е устойността, толкова по-малко топлинна енергия се предава през остъкляването и прозорчната рамка. Това означава, че по-ниската обща устойност на рамката и остъкляването води до по-добра топлинна ефективност. От друга страна, пропускливостта на остъкляването влияе върху това до каква степен слънцето ще спомага за затопляне на дома ни. Ефект, известен като слънчева топлинна печалба, както и върху това колко видима светлина може да премине през остъкляването. Много проучвания показват, че здравето, комфортът и производителността на труда, а също така и концентрацията ни, се подобряват благодарение на достъпа до естествена светлина.